Вашият адвокат в Испания. Ние говорим на вашия език. Оказваме пълно съдействие при преместване и започване на нов живот в Испания, което включва получаване на постоянно пребиваване, изготвяне на нужните документи, помощ при регистрация, започване на работа, намиране на жилище и съдействие при административни процедури. Осигуряваме защита на вашите права в Испания, в това число съдебна защита, представителство пред институции и правна помощ при всякакви казуси. Всеки случай е индивидуален, затова ние сме до вас на всяка стъпка. Свържете се с нас и бъдете спокойни, че имате професионална юридическа подкрепа.